Тенисът на маса, или както народът го нарича пинг-понг, е спорт, в който двама или четирима играчи прехвърлят малка лека топка по дължината на масата с помощта на ракети. Така простичко е казано за любимия на милиони хора по света спорт в Уикипедия. А за него могат да се напишат дебели томове. Особено за трудните да се обяснат преживявания по време на точно това прехвърляне на топка. Моменти, в които цялата психика на играещия е на показ. Тъкмо в това се крие очарованието на тази игра, която прави хората зависими от нея, при това тази обвързаност е толкова силна, че напомна болесното състояние на наркозависим. Но разликата е от небето до земята. Последното след употребата е удра в земята, даже понякога под нея, да не дава Господ. А нашия пинг-понг ти дава вяра, че можеш да живееш щастливо без суета, стига да има маса и мрежичка близо до дома. Такава е идеята на собственика на домашния клуб по тенис на маса в комплекса Люлин, професор Пламен Градинаров. Горният етаж на неговата къща, намираща се в западния край на столицата, той е превърнал в зала за спорта, който обича. Бяхме гаражни тенисисти преди една година, сега вече се издигнахме няколко нива по-нагоре, сега станахме под покривни тенисисти, тъй като залата ни се намира на покривната плоча на къщата, на моята къща в Люлин. Тук решихме група ентусиасти да направим една зала, която да отговаря на нашите местни нужди, без да претендираме за нищо по-високо, да речем като спортен клуб или участие в първенства. То е една чисто домашна зала с малко по-добри условия, отколкото... Ами, до сега нямаме намерение да се включим в първенства на А, на Б или на В група, тъй като все още... Макар и да имаме хора, които играят при нас на нивото на А група и идват и състезават на турнирите, които организираме такива състезатели от А, Б и В група, нашите цели са просто развлекателни и да съберем ентусиасти, които да пропагандират идеята за тениса и да предложат условия за игра в един район, където по принцип трудно се намират такива условия. Имаш ли намерение да организираш и детски групи? Има много запитвания за това дали организираме детски групи, но за съжаление това вече изисква повече желаещи, най-малко 6 човека, които да участват в такава група и квалифициран треньор. Квалифициран треньор имаме с благословията на господин Тодор Великов, небезизвестния, един от легендите на българския тенис, но за съжаление деца все още нямаме. Иначе средната възраст на играещите тук е около 40-50 години. Т.е. хора, които са улегнали с професия и които искат да разморят малко след работния ден и са доста редовни. Имаме преподаватели във вузовете, PR, работници, компютърни специалисти много. Нямаме женски състав. Явно дамите все още не намират тениса за достатъчно интересен. Ами, инвестицията е много голяма, но сега... След като има съгласие в семейството за такава инвестиция да се направи, това е най-важното. Не срещам никакви трудности от страна на съпругата си и съм и благодарен, че позволи такива големи средства да се налеят в създаването на тази зала. Единственото ми притеснение е, че жена ми не иска да играе тенис. Владимир Йоцов е редовен участник в турнирите, организирани в домашен клуб Люлин, даже стига и на призови места. Днес излязох от групата благополучно. Малко трудно ми беше, честно казано. Моят приятел Мишо се постара да ме изхвърли, за малко да успее, нали? Но в крайна сметка успях да го обърна, както се казва на тенис език, с 3-2 и продължих напред. Така че вече съм в шестицата. Мисля, че мога да се класирам в тройката днес. В този състав на участници. Липсват на ни някои от най-силните, които по принцип така обикновено взимат първите места. Кои са те? Ами,
Тодор Великов, един от доайените на тениса на маса в България, е така безспорният победител, когато участва в турнирите, които правим, и е човек, от когото можем да научим много неща, не само за тениса на маса, но и за всякакви други области. Светлю Дервов е шампиона люлинския, който не знам днес защо отсъства. Може би пържолите са му дошли малко повече покри празниците. Липсва и повече практика, смисъл хората, които така обират първите места или са най-добрите, към които и ние се стремим да, така, да качим нивото до тяхното, имат много повече практика. Вярно, че си по-възрастни, но наистина практиката им е огромна. Има теории, че човек, за да, така, да стане майстор в нещо, трябва да отдели поне 10 000 часа. Те имат сигурно няколко пъти по 10 000 часа отделени. Така че на нас останалите ни трябва повече практика. Техниката е нещо, което човек може да усъвършенства цял живот. Турнирът на 2 януари 2011 година продължи повече от 4 часа. При жестока конкуренция. Така и се очакваше при липсата на фаворитите Бате Тошо и Бате Свето. Игра се в 3 групи. Само първите двама от групата продължават. А от шестицата всеки срещу всеки. Класирането бе. Първо място Богдан Димитров. Това е отстрани. След Богдан Войнашки и Владимир Йоцов, те се качват с някакви точки в световен гарантия. Къде ще стигнат, никой не знае. Но това не бе и най-важно. Удоволствие беше както за първия, така и за последния на турнира в домашен клуб Любен. Guitar on MTV, that ain't working. That